Елси, моля те, провери датата и часа за нашите записи. Добре. Датата е сряда, 23-ти, 3 след обяд. Джейпи, кажи ни, как откри големия щипка преди толкова години? Ами, всичко започна отначало в съседите. Там, в задния двор на Керъл. Аз преследвах една беберуда. Локация 50 крачки от къщата. Налягането е... Добро! Прескоча си ограда заради пеперуда. Тогава нямаше ограда там. Всъщност я сложиха след като ме откриха в двора си. Много странно. Сякаш те не ме искаха тук. Странно, че не искат деца в двора си, след като има цял куп замразени такива. Това куче! Това куче е истинско! Се спасяваме! Помогни ми, помогни ми! Напускаме двора! Крейг, дай ми нещата! Подай ми ги сега! Леле, съжалявам! Не помня да са имали такъв малък сладък убиец. Това кученце няма как да ни стресне. Накъде отлетя пеперудата, Джейпи? Ами, аз си гледах наоколо в преследване на пеперудката, а тя танцуваше под дърветата. Спомням си, въртене, извиване, обръщане и бе изядена от птица. И беше точно тук, където аз се разсеях от дърво, което изглеждаше ядосано. Точно там! Здравей! Колко време не сме се дървиждали? Ти беше само до коляното ми последния път. Хей, Келси, ти не трябва ли да си по-висока? Ребрата ми! Накъде сме сега? Ами, продължих насам и пресякох рекичката точно при тези храсти. Оле, станало е по-дълбоко. Това покачване на водата в реката трябва да бъде пресечено. Прескочено. Мокро е! След теб, Келси. Обърни камерата обратно, моля. Добре. Крейг, обърни я! Хей, Крейг, сигурен ли си, че искаш да го направиш? Камъните са хлузгави. Да, не искаш да повредиш камерата. Може би трябва да свалиш каската. Смисълът е в това да имаме камера, когато намерим щипко. Мокрите крака се усещат за минути, но доказателството е вечно. Така че ще видя лицето на Джейсън. Опа, за малко беше. Главата ти беше близо до лапите на Посейдон, Крейг. Малко след тази ситуация аз открих черната пещера, която обитава големия щипко. Не знам какво ме накара да вляза вътре, но беше сякаш някакъв бодлив пръст ме поташе в гърба. Ау! Бодлив храст? Шиповете са остри, като драконови зъби, които и без маникюр са доста остри. През тях ли си минал, Джейпи? Не, това дори не беше тук тогава. Приятели, може ли да спрем за минута? Не можем. Трябва да записваме постоянно, без спиране. И никой да не може да ни обвини в използването на фалшив рак в последния момент. Добре, харесва ми да съм господин откривател, моряк и тем подобни, но всичко това бе доста по-опасно, когато минавах от тук. Не вярвам, че го казвам, но трябва да се върнем. Да, съгласна съм. Ще трябва да се върнем по друг път. Ако се върнем без доказателство, Джейсън ще си помисли, че ние лъжим, а аз няма да позволя да се случи. Джейсън? Не! Тази некадрена капина го погълна! Няма да те оставя, Крейг! Келси, почакай! Помня, че имаше...